Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен е професор Тодор Танев. Добър ден, добре дошли. Здравейте, радвам се да съм в Евроком. Аз също се радвам, че вие сте пък в студиото на нашето предаване. Само да уточня, че бяхте и министър на образованието периода 2014-2016. Какво се промени при вас след 2016 година? Какво осмислихте след като напуснахте този кабинет? Наистина, пребиваването над 30 години в университета и след това влизането за известно време в управлението на страната неминуемо коригира виждането върху това какво представлява средното образование, кое е нужно на държавата, да, в повече и разбира се опита, който може да бъде предаден на студентите. Това беше положителната част. Разбира се, да, в ход трябваше всичко да се направи, нямаше време за почивка. Добре, защо, професор Танев, през последните години всички ние живеем с едно чувство, че образованието върви надолу, че от учебните заведения не излизат достатъчно подготвени хора за бъдещето, което ги очаква, професионално, етично даже, ако... Има сравнително обективни критерии. Вие казахте току-що субективното усещане на обществото. Затова и сте прав за субективното. Но обективно имаме някои подобрения в последните няколко години. Например, в прочутата серия от изследвания на ПИЗА, българските ученици са малко по-добре. Имаме някой и друг прогрес на статистически, което също е обективно в тези неприятни инциденти, които стават в училище. Малко по-малко са сега така, в момента, но не мисля, вие сте прав в това, че е мръднало решително напред. Проблеми има и тези проблеми се знаят кои са, но по някакви причини инерцията изглежда в момента по-силна, страха и консерватизма надделяват. Защо според вас в много изследвания се отбелязва, че българските ученици, за тях говорим в момента, показват много слаби резултати при четенето и при усвояването на материала? На какво се дължи това? Трябва един от проблемите, който чака своето решение и се някой ден това или следващи правителства ще вземат мерки за това след учителските заплати. Следващото веднага, което трябва да се направи, е отношението към учебния процес. Вместо заучаване, трябва да се мисли за умения на учениците. Не е само достатъчно да научат датите и абстрактни формули по това или онова. То вече едва ли е необходимо, има ги навсякъде и много бързо стигат до тях. Да, те самите знаят по-бързо, отколкото в училище ги карат да стигнат до там, но съвсем друго нещо са уменията. И тук България може спокойно да следва модели. Преди всичко известно е, че финландският модел е много напред. Имаме различни ученици в различни географски точки, дори на един град по-голям като София, да не говорим страната колко е шарена. Един и същ учебен материал трябва да стигне до толкова различни ученици като семейна среда и какво ли не. Затова трябва да се делегират повече възможности на учителите сами да преценяват какво и как да преподават, така че държавата, като в Финландия, както е, нали, да се явява само накрая, за да види нещо дали е научено, а не да бъде стандартно върху различните ученици, така че в крайна сметка да се получи различен резултат и средно аритметичното е долу. Ние имаме чудесни ученици, но са малко на брой. Повечето обаче минават под средното, което е за Европа. Това трябва да ни... Да работим за... за тези деца, които са толкова различни, а не да ги осредняваме, както са учебните програми. Няма среден ученик. Има 65 000 в първи клас, които влязаха тая година. Това са 65 000 различни млади човечета, които се различават не само по семействата си или по отпечатъците от пръстите си или по външния си вид, но и по начина на мислене. Как според вас обаче можем да променим тази породила се напоследък негативна нагласа към българското образование? Няколко неща трябва да се направят. Първо, учебното съдържание. Трябва да се
Извинявайте, ще използвам един малко по-нестандартен израз. Разбира се. Схоластична мафия, да го кажем, това дисциплинен шовинизъм, шовинизъм на математиците към собствената си област, на географите, на историците и на всички останали към собствената си област, ги кара да чувстват, че няма достатъчно часове, че трябва още часове да се даде точно на тяхната дисциплина. Но с повече обем знания, няма, т.е. задължителни знания, това няма да влезе в главите на учениците. Да. Да вземем, например, какво се учило преди много години по химия. Гледах като министър учебници от едно време. Как се прави сапун, как се произвежда бензин. Неща, които влизат в работа, да го кажем. Да. Не е било толкова тежко натоварено само с абстрактни формули. Трябва повече учителите да се заемат с писането на учебници и много по-малко професорите от университетите. Знам, че няма да харесат, ако някой от тях слуша това, което казвам, но не е висше образование средното. Това някой трябва да се пребори, защото са много силни професионалните, така да го кажа, айде да не са чак мафии. Така е, но как може да се примахне? Не би ли трябвало тогава този монопол, който има Министерството на образованието и науката върху съдържанието и формите на образование да бъде премахнато? Да, децентрализацията в този смисъл, още преди малко, като казах, че на учителите трябва да се даде повече, да се делегират повече права, в тая посока трябва да се върви. Поне такива са тенденциите в държавите в Европа, особено северната част на Европа. Съвсем друг въпрос е в Америка, как върват нещата. Там също има една либерализация за добро или за лошо, но по принцип има добри качества и трябва да се учим. Ние не можем да вземем директно чуждият опит, но бихме могли да намерим българския му вариант, както е било преди стотина години, по времето на известни тогава хора, сега неизвестни, но които са направили невероятни неща. Добре, според вас причина ли е, основна причина ли е застаряващите преподаватели, да, ниското много. Им заплащане? Разбира се, че това е първата основна причина и слава Богу, днес, извинявайте, когато тези дни разбрах, че тази година и следващата няколко хиляди български преподаватели ще се пенсионират. Те работят и като пенсионери. Между другото, не е съвсем точно да няма достатъчно учители, не са съвсем добре разпределени по-скоро, както училищните сгради и така нататък. Нали, не е чак толкова критично положението, макар че постепенно се приближаваме все още към лошия край. Но аз съм против това, че обръщането внимание отгоре, официално от Министерския съвет, към образованието, образователната сфера, преди всичко и само главно с покачване на учителските заплати, е основното, ние което може да се направи. Ние за това говорим напоследък само. Да, министерствата са направени да разпределят едни пари. Дали това е образование, винаги става дума за пари за учителски заплати, като стане дума за отбрана, става дума колко струват самолетите и така нататък. В крайна сметка трябва да се погледне какво е следващото. Не може на калпак да се дават тези пари. Разбира се, в Америка, в други страни, всеки учител получава различна заплата, в зависимост от своята отдаденост в работата. Това в България не може да се случи по културни причини, но може да се направи едно такова нещо. Да има базова заплата, което в момента се качва и това е добре, но да се дават бонуси отгоре върху тази заплата на тези учители, които наистина са отдадени в повече стоят в училище и така нататък. Идеи в тази има много, те са известни. Пак казвам, трябва решимост, трябва някой, който не разсъждава само за бюджета и за парите отгоре в образователната система, а който има волята, дето се казва желязна ръка в мека ръкавица, за да оправи тези положения. Аз се опитвах, но беше изключително твърдо заради съпротивлението и без политически гръб, какъвто аз, за съжаление, нямах. По ваше време трябваше да се изработи един закон.
Да, той се изработи от ГЕРБ. Той беше внесен от ГЕРБ. Искате да кажете, че е бил политически закон? Да, той беше внесен от ГЕРБ, не през министерството, както обикновено се внася законите. Те бяха от група от ГЕРБ, внесен в Народното събрание. Министерството стоеше отстрани. Друг въпрос е, че в някакви предни периоди Министерството активно е участвало в писане на отделни детайли от този закон в течение на някоя и друга година. Добре, а не трябва ли според вас вече всяко училище в някаква степен, не знам, вие сте специалиста, само да решава съобразно потребностите, съобразно настроенията на хората от съответния регион, какво да се изучава? Напълно. Има такива, в които има повече, примерно, ромчета в класовете, да. Има други места, в които пристигат деца с родители с главно висше образование и академична професия и така нататък. Това са много различни контингенти деца. Български учител е достатъчно интелигентен и достатъчно човек с чувство. Просто това са истински българи и българки, тези учители, които много добре усещат и между другото се сблъскват непрекъснато и с родителите, да съвсем добре знаят какво трябва да правят. Въпросът е системата да им даде възможност те да се проявяват по-индивидуално, не казвам напълно. Едно от основните неща, следващи, които трябва да се направи, освен заплатите да се поразбият, да не са еднакви на калпак, следващото, което трябва да се направи, учебното съдържание да се разтовари по някакъв начин от сложните, абстрактни, непрактични неща. Но ето на още едно нещо, което трябва непременно някой да дръзне, да започне промяната е това да се спасят учителите от все по-набъбващото попълване на различни документи и какво ли не. Бумащината в училищата... Огромна е. Тя се качва. Това е едно от нещата, които се разваля с течение на времето. В този смисъл Министерството трябва да направи крачка назад. Крачка, не ни по-задни рубежи, които пред обществото може да защити, че това трябва, не може без това да се попълва. Но да настъпва напред в територията, в която е свободата на учителите и да изисква непрекъснато от тях и да контролира, този подход най-после трябва да си тръгва. Аз разчитам изключително на синдиката на българските учители, че в неща против... Бележко. Да, но и синдиката говори предимно за пари, за заплати, когато правят протести. Това му е основната работа. Да. Всъщност би следвало не толкова министерството, колкото синдикатите да говорят така. Но да, министерството изе думата и микрофона пред синдикатите от приказки за учителските заплати. Има и нещо друго. Не би ли трябвало в българските училища вече да почнат да се изучават и неща, които са чисто практически? Да речем, как да се предпазим, да речем, от вредното влияние на някои хакери, такива неща, които са полезни в живота. Разбира се. Това, нали, е гражданското образование. Пример за това. Нали, непрекъснато ги тикаме в ъгъла, защото няма часове за това. За да стигнат часовете за класическите 19. Те са общо 19 предметите, за които общото образование разчита. Там химия, физика, история, български и така нататък. 19 предмета. Значи, за да може тия 19 предмета да завоюят всичко, тези, които вие нарекохте практически или са свързани с живота, всеки няма как да не стане гражданин. Може да не стане химик, може да не стане математик. Но гражданин ще бъде. Тот, или пък там трябва да разбира нещо от икономика. Там малко напреднаха учебните планове. По мое време това е добре. По мое време тръгна нещо много важно. И това беше дуалното обучение. А това дуално обучение не беше ли... Той е в тая посока. Не беше ли измислено, както се казва, при нас преди много години? Не. Дуалното обучение е различно от професионално. Имах преди техникумите, да. Не. Да. В техникумите имаше образование и обучение в техникума, включително практики в лятото. Дуалното обучение е нещо още отвъд това. Примерно, учебната седмица от понеделник до четвъртък,
в петък или понеделник до сряда, в четвъртък и в петък учениците са в самото място, за което учат. Там работят. Тоест, те са работници. Това е ново, това не го има. Работят в съответни фирми, Икономически техникум, али там, както сега се наричат, не техникуми. Всъщност не трябва да връщаме техникумите, затова те са вече остарял нещо в тях. Mm-hmm. Нямаше дуално обучение. Или едни нов тип техникуми, или обработени, модерни техникуми трябва да се създадат. Но защо разправям за дуалното обучение? Вижте, това е една от тези форми, за които вие казвате. Дуалното обучение е излизането навън в практиката. И влизането от друга страна на практиката в училището. Освен учители, съвсем спокойно могат и практици да влизат в училището с съответното обучение и така нататък. Ама тук вече трябва да говорим наистина да имат право на някакво самоуправление, автономия, съответните известно учебни заведения. Да. Може, има опасност от хаос, защото не всеки е способен да научи. Значи, това прав може сте, да стане постепенно, по-малко, но след като е станало в Финландия, не вярвам IQ-то на финландците да е по-високо от това на българите, ще се справим. Проблемите в образованието са... Сега са политически. Проблемите са, че не се настъпва повече. Добре, само финансови ли са проблемите? Не. Защото ние говорим само за това напоследък. Да, за съжаление се говори не само сега, такава е държавността в последно време, така е направено, че спокойно за министри на всеки един ресор обществен може да се сложи икономист, и то не просто икономист, а икономист-бюджетар. Така като е, да, че ли само хора, които разпределят пари, са най-добрите професионалисти в дадена област. Трябват и малко повече визионери. В това отношение изключение прави сегашния министър на образованието и главен секретар на министерството по мое време, който е вярно, че е бюджетар, и това е чудесно, че разпределя парите на министерството, но той работеше години наред преди това в министерството и познава много добре проблемите на на образованието. Той има визии, там прави определени неща, но пак казвам, един министър сам по себе си е толкова натиснат от всякъде. Без гръб политически, което означава не само водещата партия, защото не яде обикновено опозицията, но и опозицията да застане зад него, зад определени визионерски положения. Тези няколко неща, учебниците да се разтоварат от еди какво си съдържание. Само... Това да се пребориш срещу тези, които печатат учебниците, изисква да изчистиш други, които ги държат отгоре. Кой ще изчисти тези хора? Това е въпросът ми. Най-после. Ние ги знаем кои са. Да. Мисля си нещо друго. Има моменти, в които, понеже сме говорили по тези въпроси, и аз мисля, че учебниците понякога си ги разбират само тези, които са ги писали, а не децата, за които са писани. Ами, то не е толкова авторските колективи. Я казвам, че не на някого така му харесва да бъде. И той вече това е постава политически въпрос. Колективите спокойно могат да бъдат променени. Затова казвам, повече учители трябва да бъдат автори на учебниците, защото те са го и преподавали, но не на студенти, а на ученици. Добре, ние всички... Нали, до тук говорим за средното образование. Да. Висшето образование си има своите само тръни. Само исках да ви питам, понеже говорихме за дуалното, не трябва ли да има и дуално обучение в висшето образование? Това беше една идея, която бях лансирал, тъй като аз главно работих и книга издадох после за професионалното образование и обучение. И висшето образование създава всъщност професии. Въпрос е дали създава професионалисти или просто хора, които са си взели изпитите. Професионалист да създадеш означава да стоиш действително много по-близо до практиката. Второ, висшето образование съвсем не трябва да гледа непрекъснато нагоре към върхови технологии и какво ли не. То може да погледне и малко надолу в краката си, където е това, което е след средно, но не е висше. Това, тази ножица между средно и висше се разтваря все повече. Има нужда от абсолютно перфектни ръководители на обекти, технически ръководители, шефове на салони, как се казва там, салонен в ресторантите, в това. Кой ги обучава тях? Айде, в средните училища се образова този, как най-ниския персонал.
във висшето образование инженерите, а тези, които трябва да бъдат между инженерите, разбирате ли, висшето българско образование няма да има конкуренцията на западните университети, как се оплакваме, че нашите студенти заминават на Запад да учат. Те няма да имат конкуренция. Никой западен университет няма да дойде да се занимава с дуално обучение за хора след средно образование. Това е колежанското образование. Това трябва някой да го направи. Тези ниски нива, за които говорим, не са ли резултат на така и ниско ниво на учебните програми напоследък? Те не са се променили особено в последните десетилетия. А виждате как върви живота? Да, за съжаление, само стават по-страшни. Полеко-полеко настъпват гилдиите, професионалните гилдии с нови и нови така, изисквания в обема, багажа от знания. Само, че да цитирам гения Айнщайн, който измежду многото други афоризми има един: образование е това, което остане, след като всичко друго се забрави. Така че трябва да мислим за това, което наистина ще остане в главите на тия ученици и да не ги караме да учат повече, да научат това, което да запомнят, наистина да го запомнят. Като че ли всички... Те трябва да учат принципи на живота и да ги прилагат повече, отколкото примери за това как други неща ги правят или как други са ги правили преди тях. Света не е непрекъснато три морета, четири реки, пет битки, висша математика и сложни формули по химия, да ме прощават всичките колеги, които така мислят. Трябва сами всички да се вържат за мачтата като Одисей и да преценят сами как да се самоограничат, защото ние имаме в ръцете си не друго, а бъдещето на България. Учителите и училището, това е голямото приемно семейство на българските деца, това е бъдещето и това е стратегически въпрос. Не е въпрос на тая или оная гилдия, какво и как ще случи само тя да се решава. Обществото има задължението даже да изиска повече от тези професионални общности. И да не слагаме, както казах преди малко, каруцата пред коня. Да, за съжаление, ние често слагаме и други неща отпред. Да кажем няколко думи за броя на учебните заведения, висшите учебни заведения, понеже споменахте този въпрос. Не са ли малко много за територията на България? Дали качеството на образованието според вас там е достатъчно, за да могат тези хора, които излизат, да се развиват професионално и то на добро ниво? Въпреки, че всичко зависи индивидуално от всеки. Като... приемах да стана министър като човек от гилдията в висшето образование. Мислех, че преди всичко, което ще правя, ще бъдат реформи в висшето образование. Но така се случи, че по собствено желание настиснах много повече върху професионалното и върху средното образование, защото те са по-стратегически. Висшето образование в България в продължаваща криза, една част от причините са намаляващия брой на студентите. Но да не забравяме и начина, по който то е структурирано. Според закона за висше образование, така е направено, че той покрива или задължава или създава норми за държавните висши училища. Частните висши училища не попадат под повечето от параграфите и членовете на този закон. Според същия доста остарял закон, основна структурна единица на университетите е факултета. Извинявайте, факултета не е това, което е департамента. И в този смисъл департаментите, което означава всички, които обучават по едно нещо, примерно департамент по математика или департамент по философия. Да. Департаментът е повече от катедра и по-малко от факултет. Това, което всъщност произвежда нашите висшисти, никъде и никога не се, не се събира. Какво се получава в резултат с едно изречение? Когато ние избираме, както утре ще се избира ректор на Софийския университет, по този закон, ръководните органи на университета се избират по същият начин, аналогичен
на избора на народни представители и на президента. Разбирате ли, това е нещо невероятно. Вместо университета да излезе и да получи навънка, се случва, че това отвънка на партийността някак си навлиза вътре в университета. Естествено е, че един кандидат за ректор ще говори с този или оня декан на този или оня факултет, за да получи по-голяма подкрепа от съответните, за да бъде избран. Но тук не става дума, значи, за действителни качества на лидер, по-скоро за името на розата. Нали? Някой е избран, защото просто добре има политически свойства, не научни и прочее. Ние нямаме хора, които да разбират достатъчно добре. Да не стане така, че както вие казвате, да се, цялото образование да се превърне в един пут, както беше... То е близо до това. 50-те университета, 53 са, заедно с академиите имам предвид, нали? Това са висшите училища в България. Са малко много, но има много страни, в които на глава от населението те са толкова, че и повече. Тоест, ние не сме чак в десятката. Но проблема, както казахте и както е известно, е качеството. В това отношение от 14-15 година, когато бях министър, влезна в сила новото правило за раздаване на пари на държавните университети. Това е за качество. 4 критерия от всичките възможни 50 и повече. Само 4 останаха, но хайде по-добре и с тия 4, отколкото без тях. По само 4 критерия, рейтинга, според рейтинга на отделните университети, но и на специалностите. Ако някой университет, само за да е университет, е измислил да има специалност по не знам си какво, но няма за това капацитет да го прави, и то не е качествено, да не получава пари. Това се прави в момента. Това е когато те боли главата да вземеш аналгин. Ще ни спре да ни боли главата, но болестта дали ще си отиде от това, ако има за това по-високо кръвно налягане, за този главобол, или има начално температура и истинка, може би друго лекарство трябва да се сложи. Не съм сигурен, че рейтинг е единственото, което може да помогне. Професор Танев, ще ви помоля да приемете покана да продължим този разговор, защото днес времето ни изтича. Липсва ли ви обаче министерското кресло? Трябва да ви кажа, че щом ми звънне като комар в ухото тема някъде от радиото или от това за образованието, естествено аз съм си част от образователната гилдия, за разлика от много други колеги министри, които не са част от гилдията. Аз съм идвал. Един вид съм даскал 37 години до сега, така че не може друго. Но един път бил там, се заслушвам, имам мнение по всякакви такива теми, но моето мнение си остава частно. Написах книга за, както казах, за професионалното образование и обучение. Ако имам какво да кажа за висшето, също ще напиша книга. Аз нямам право да се меся в работата. Разбира се, ние сме в перфектни отношения с сегашният министър. Пишем си от време на време или аз му казвам някои неща и се радвам на това продължаващо... Той обръща внимание на бивши министри. Дано да дойде денят, в който българските училища наистина ще подготвят децата за живота, който ги очаква. Малко по малко ще трябва. Ще се сетим всички, макар че ще е късно, но по-добре много късно, отколкото съвсем никога, че след заплатите следва да се направи нещо за учебното съдържание и да се деполитизира. Извинявайте за думата деполитизира. Не става дума, че в него има партийност, а че има нещо друго, тайно или полуизвестно, което определя това да стои толкова консервативно и напроменено в България. Аз имах нещастието да се видя с този змей, някой друг да му отсече главата. Благодаря ви, професор Танев. Благодаря ви за гостуването. Очаквам ви в най-скоро време, защото този разговор трябва да се води дълго и така периодично. Благодаря ви много. Време за реклама.